Здравейте, хора! Тимоне и купихме днес голям басейн за това видео. Супер голям е и наистина много се чудя с какво ще го надуя изобщо. Също поръчахме Орбис от Китай, много Орбис. 4 кг, а после взех и още 6 кг от магазина. Има 100 000 Орбис на килограм или дори повече. Басейнът ни е толкова голям, че може да събере 5 вани за къпане. За да не се развали, добавихме пясък и изравнихме земята под него. Но беше проблем как да го надуем. Реших да използвам най-силната помпа, която имахме, която може да се използва и за трактор. Веднъж я използвахме да надуем балон, който надигна колата ми. Дори той се надуваше повече от час. Басейнът е готов и Сергио реши да го провери. Охо, толкова е голям! Добре, нека приготвим Орбис. Ето я кофата. Уау, е само на половината. Вторите ще пристигнат утре и ще имаме пълни 10 литра кофа с Орбис, т.е. 1 милион Орбис. Яко! Вау, красиво е! Представете си как пораства 100 пъти повече от сухата им форма. Наистина мисля, че е гений този, който е направил хидрогел за Орбис. Мисля, че е някой от Китай. Има три неща, които можем да гледаме завинаги. Как тече водата, как се движи огънят и как Орбис топките растат. Хора, такова нещо. Има водни насекоми, които решиха да живеят в басейна ли? И те носят Орбис. И аз ги научих това. Когато штракна с пръст, отиват да вземат Орбис. Ето, хоп! И ето, хоп! Просто невероятно. Някога виждали сте тренирани водни насекоми, а? Да, наистина изненадващо, потресаващи. Орбис пораснаха и напълниха басейна. Знаете ли, че Орбис е 99% вода? Така че на практика тук има повече от тон вода. И е толкова приятно да докосваш Орбис в такова количество. Много релаксиращо. Готино. Сега разбирам защо ги използват като антистрес играчки. И е толкова горещо тук, заради което смятам, че ще е огромно удоволствие да скоча там. Между другото, Сергио за първи път вижда и докосва Орбис. Той дори не знаеше за тях. Страшен човек. Но виждам, че иска да скочи пред тях. Беше толкова готско! Да, така жега отвън. Толкова готино е да скочиш в Орбис. Гледайте, някои се заклещиха на пъпа. Скочихме от кула вътре и е много по-различно от вода. Водата е някак си твърда. Орбис е меко хлъзгал с приятен допир. Трябва да пробвате. Толкова е забавно, а дори и честно казано е по-приятно от джакузи. Толкова е релаксиращо. Хе-хе-хе.
Тогава си помислихме, ами ако напълним батута, с орби си изкочим там, какво мислите за тази идея? Ако искате да видите такова видео, ще го напълним и ще видим какво става. Пишете в коментарите. Не забравяйте да натиснете лайк, абонирайте се и ще се видим следващия път. Чао, чао.